Благодаря, уважаеми господин председател. Колеги, предстои поредния мониторингов доклад за България. Като заместник-председател на Комисията по регионално развитие и като член на партия Движение за права и свободи, която е част от управляващото мнозинство, следя отблизо изпълнението на договора за присъединяване на България към Европейския съюз. Категорична съм, че в последния месец правителството на страната ни отново направи дисекция на проблемните области на развитие и заяви твърда воля за справяне с тях. Показателно, че за да се подобри усвояването на средствата от европейските фондове, беше създаден нов пост на заместник министър-председател, който ще контролира и координира оперативните програми. Чрез него ще се подобри комуникацията с Европейската комисия и ще се следи за точното и коректно изпълнение на поеманите ангажименти. В ход са структурни промени, които оптимизират работата на администрацията в министерствата и държавните агенции. Бяха направени персонални промени в правителството, изменя се законодателната рамка за вътрешния ред и сигурността и се сменят кадри от висшия ешелон на властта. Новият министър на вътрешните работи предприема мерки за борба с корупцията и престъпността. България извървява своя път на сближаване с страните членки и вярвам, че европейските институции ще оценят обективно усилията на страната ни. Благодаря.